И тази година Асоциация Жени без остеопороза организираха безплатни изследвания на телесен състав и костна плътност за жителите на Пазарджик. Кампанията е по повод Световния ден за борба с остеопорозата, който се отбелязва на 20 октомври. Това е традиционна информационна и скринингова кампания, която организираме всяка година съвместно с РЗИ Пазарджик и с Младежки дом Пазарджик във връзка с Световния ден за борба с остеопорозата, който се отбелязва всяка година на 20 октомври. Тук е едно от многобройните места на планетата, където този ден също се отбелязва и радостното е, че за жителите на Пазарджик това вече е традиция. Много хора идват тук да си попълнят едноминутния тест за оценка на риска, който показва дали има рискови фактори, дали е време вече да се насочат към измерване на костна плътност. Трябва да кажем, че профилактиката на остеопорозата продължава през целия живот, започва от най-ранно детство и продължава до най-късна възраст, така че колкото по-рано хората си научат рисковите фактори, толкова по-добре. Желаещи да проверят своята костна плътност в Пазарджик не липсваха. За да мога да проверя плътността на костите. Дали имам чупливо, защото доста време пия осика и това сега ме обнадежди, че по-добре съм и има смисъл да се прави такова изследване. Според вас полезно ли е за хората и всъщност трябва ли да се изследва костната плътност редовно? Абсолютно. Това е вярно. За човека успокоение, ако не да се пият хранителни добавки, ето аз съм пила хранителни добавки и съм много по-добре. Крайно време беше да я проверя. Това ми е за първи път. И съм доволна от резултата. И съм спокойна вече. Остеопорозата продължава да е най-разпространеното заболяване на костите с висока социална значимост. Обикновено липсват симптоми, които да мотивират хората да се изследват. Кампанията се състои от два елемента, така да кажа. Един елемент е едноминутният тест на Международната фондация по остеопороза за оценка на риска, където се попълва 10 прости въпроса и всеки научава дали има личен риск. По желание, ако има рискови фактори, хората могат да проверят и костната си плътност на скринингов тип апарат, където ако случайно има риск, вече има много добри специалисти тук в град Пазарджик, ние ги насочваме хората, за да могат по-нататък да преминат към диагностика и лечение с оглед да не се стигне, всичко това се прави да не се стигне до последицата от остеопорозата, която е фрактурата. Според специалистите, здравословната диета и активното движение могат да предотвратят остеопорозата, а при доказана такава да подпомогнат лечението на болния. Сам човек, болен с остеопороза, не би могъл да се справи с всичките тези неща, които трябва да премине от оценка на риска, от диагностика, лекарства после. Доста от нещата лежат на плещите на близки и на болногледачи и за първи път в тази брошура това много добре е обяснено и ние се радваме, че вече брошурата е факт на български език. Тя е предоставена на РЗИ и Пазарджик и се надяваме през годината да бъде разпространена и да бъде от полза за семейството. На болните. След измерванията в Пазарджик, хората с отклонения на костната плътност бяха насочени за потвърждаване на диагнозата от лекар-специалист.